Ограниченото работно време на ресторанти и заведения не е ефективна мярка срещу COVID-19, смятат ресторантьори. 1240 дози ваксина са получени в Резе и Шумен. Част от тях са раздадени на личните лекари. Продължават специализираните полицейски операции за противодействие на битовата престъпност в Шуменско. Подробности по тези и други важни теми от деня в следващите минути. 1240 дози или 124 флакона ваксина са получени в регионалната здравна инспекция в Шумен. Част от тях са раздадени на личните лекари. Дози ще бъдат разпределени и по имунизационните кабинети. Ние сме се постарали в първите дни на тази кампания да осигурим и от двата вида ваксини, т.е. лицата, които са предпочели определен вид ваксина, да бъдат имунизирани с такава ваксина. Но всички знаем, че получаването на ваксините от всички резеита зависи от доставките, които са в страната, от графика, който е направен, количествата, които са разпределени. Така че по този начин ще работим до събота с заявените ваксини от гражданите, ще бъдат удовлетворени техните желания, но от понеделник продължаваме с ваксината, с която разполагаме в момента. И тук вече искам да кажа, че най-добрата ваксина е тази, която има в момента. За сега за зелен коридор не може да се говори, категорично е доктор Калоянова. За възрастните хора е помислено, общо практикуващите лекари активно участват в имунизационната кампания. Съгласно указанията на Министерството, 50% от ваксината, която сме получили, е разпределена на общо практикуващите лекари. Друг въпрос, нали, че обикновено се падат по около 2 флакона на общо практикуващ лекар, но при всяка доставка те ще бъдат захранвани, нали, с разпределеното количество ваксини и винаги повтарям, че този имунизационен процес е процес, той ще продължи в рамките на определен период от време. Около 90% от записаните за вакциниране в Националния електронен регистър жители на Шуменска област са посочили, че желаят да им се постави РНК ваксина. 208 пациенти са настанени в Шуменската болница към 9.30 часа днес. 194 от тях са с доказани проби, за 14 се очакват резултати. В тежко състояние са 6 пациенти, 4 от тях са интубирани. Тази сутрин битката с болестта е загубила жена на 71 години. Вчера в болницата са приети 18 души с коронавирус, изписани са 11. В Шуменско броят на заразените остава висок. 80 души са диагностицирани с COVID-19 само за 24 часа. В страната новите случаи за изминалото денонощие са 2774. От направените 13691 теста положителните отново надхвърлят 20%. Починалите през денонощието са 97, излекувани са 2531 души. Продължават да се увеличават хоспитализираните с коронавирус у нас с близо 400 пациенти за 24 часа и вече са 6395. От тях 501 са в интензивни отделения. Поставените вакцинационни дози са малко над 309 000, от които почти 7 000 за последното денонощие. В Шуменско вчера са имунизирани 65 желаещи, като общият брой на вакцинираните в областта е 6055. 232 ще бъдат имунизираните срещу COVID-19 до края на седмицата в Шуменско. Всички са заявили своето желание чрез националния електронен портал в 6 кабинета в областта. За мен беше лесно, нямаше никакви спънки в записването. Веднага ми излезе номера. И това е вашия час, за който чакате в момента? Да. Каква ваксина си избрахте и тази ли ще получите? За мен нямаше значение. Така че... Дойдохте да се запишете тук? Да, точно така. Сам да се запиша. Защо не използвате възможността за електронно записване? Защото аз не мога. Вече съм на 77 години и ми е по-трудно. В ДКЦ едно работното време от 13 часа, тъй като здравното заведение не разполага с достатъчно персонал, който да поставя ваксините. Всички часове за днес са уведомени за промененото работно време. В останалите кабинети, паралелно с записалите се онлайн, тече и фазовата имунизация, както и реимунизациите. Дойдох за реимунизация, но се оказа, че няма да е тук. Трябва да отида в друг кабинет. Възрастен мъж пък стоеше озадачен след посещението си във вакцинационния кабинет. Ето го картончето.
старта ще бъде на 20 май. На 20 май ще бъде. Но ви казвам пак, че идвам с недоверие, че на мен имунизация не ми направиха. По простата причина, аз гледам по телевизията, когато им правят имунизация, слагат марличка или памуч, или не мога да ви кажа какво е нещо, беличко, и го задържат. А на вас нищо не ви сложиха? По моя преценка, на мен не ми сложиха. И вкъщи не видяхте дупчицата от иглата? И вкъщи не видях, ако трябва ще ви покажа, че няма нищо. До днес в Шуменска област вакцинираните против коронавирус са 6055 души, от които 1218 са получили и втора доза. Ограничено работно време на ресторантите и заведенията до 22 часа не е ефективна мярка срещу разпространението на коронавируса. Това коментира председателят на Шуменската асоциация на ресторантьорите и хотелиерите Десислава Иванова по повод решението на областния кризисен щаб, което влиза в сила от полунощ. Считам, че работното време, дали ще бъде намалено с един час, не би следвало да има здравословен ефект върху нашите клиенти, защото основните притеснения, доколкото разбрах, са свързани с струпването на хора на едно място. Ние считаме, че по-добра мярка би била, ако ограничим количеството на децибели, които са в самите заведения за хранене. Свързани с оркестрите, с които предизвикват буквално струпване на хора, чрез танцуване, чрез хора, нали, такива неща. Ако имахме ограничения по отношение на това и по отношение на ограничение на оркестрите, би следвало според нас да има по-голям ефект. От бранша са категорични, че има неравнопоставеност по отношение на ограничителните мерки. Виждаме, че са различни нещата на различните места в България, но пък виждаме, че освен в нашия бранш има на други места струпване на хора. Така че може би трябва с еднакъв аршин да се действа навсякъде. И ако нашия капацитет е намален, би следвало навсякъде да бъде намален капацитет. Ако нашето работно време е намалено, би следвало и на другите места работното време да бъде намалено в часове, в които се счита, че има такова струпване на хора. От Асоциацията на ресторантьорите и хотелиерите настояват за диалог в търсене на работещи решения, съобразени с спецификите на бранша, който е сред най-засегнатите от кризата. Повече по темата гледайте в рубриката ни още от деня веднага след емисията новини. Областният управител на Шумен професор Стефан Желев изрази притеснение, че заради големият брой заболели и карантиниране има възможност някой от секционните избирателни комисии да са в непълен състав. Подозирам и неминуемо ще се случи в изборния ден да не се явят някои членове на СИК и те да бъдат принудени да работят в непълен състав. Очаквам някакво решение от Централната избирателна комисия по този въпрос, дали работа е легитимна на такъв СИК или не е легитимна, но неминуемо ще има такива случаи. Парламентарните избори са насрочени за 4 април, а епидемичната обстановка в Шуменско остава изключително тревожна. Областта е в червената зона, като заболеваемостта е 531 на 100 000 души население. Продължават специализираните полицейски операции за противодействие на битовата престъпност в малките и отдалечени населени места в Шуменско. Вчера екипите са работили на територията на селата Янково и Ново Янково. В жилище, обитавано от 60-годишен мъж, са иззети незаконно притежавани оръжия, боеприпаси и акцизна стока без бандерол. Целта на тези операции е видимото присъствие на полицейски служители в съответните населени места и противодействие на битовата престъпност. По време на акцията и в двете села са били проверени водачите на 49 моторни превозни средства, както и 64 жители на двете населени места. Също така и 4 от криминалния контингент. Хората в слабо населените и отдалечени места се чувстват по-спокойни тогава, когато на тяхна територия има повече служители и се извършват, и независимо, че се извършват проверки, те са по-спокойни за това, защото се проверяват хора както в самото населено място, така и хора, които влизат и излизат в населеното място. Особено внимание се обръща на самотно живеещите хора да не допускат в домовете си непознати хора.
Клиенти на Енергопро сигнализират за нови схеми за телефонни измами, при които се използва името на компанията. Измамниците се представили за служители на дружеството. Под предлог, че е засечена кражба на ток, уведомявали, че ще изпратят екип, като за услугата искали пари от клиентите. Другата схема била, че има промяна в датата на отчет, служител на компанията ще посети имота и е необходимо той да бъде оставен отключен. От Енергопро посочват, че нямат практика да се обаждат по телефона за извършване на услуга, освен в случаите, в които е подадено писмено заявление. Заплащането е възможно единствено в центровете за обслужване на клиенти. Отчитането на електромерите пък е по график и изпълнението му не предполага обаждания на клиентите за осигуряване на достъп. Три аспиратора на стойност 756 лева бяха дарени на неонатологично отделение в Шуменската болница. Те са осигурени благодарение на четящи деца, които участват в националния проект «Дарявай докато четеш». Аспираторите помагат на първото вдишване на новородените, като се аспирират дихателните им пътища. Използват се за деца, които не могат да дишат самостоятелно и са на изкуствена белодробна вентилация. При много малки недоносени деца и новородените тежко болни не е добра координацията между сукане, гълтане и дишане. Това крие опасности от запушване на дихателните пътища. В тези случаи аспирацията е единственият начин животът им да бъде спасен. Юбилеен концерт, спектакъл с участието на всички формации към Младежкия дом и гостуващи изпълнители сложи началото на честванията, посветени на 50 годишнината от създаването на Културния институт. Заради изискването за запълване на 30% от местата, входът беше с пропуски и покани за около 100 души публика. Общинският младежки дом в Шумен отваря врати през далечната 1971, като първата проектирана и построена у нас сграда с предназначение за младежки дом. Още със създаването си той се превръща в средище за изява на младите таланти, които развиват своите заложби в областта на музикалното и театралното изкуство и любителското творчество. През всичките години на своето съществуване той запазва основната си функция – да изпълнява общинската и национална политика в работата с младите хора. Новия сборник «Слово, образ и звук», вдъхновен от арт-пленер Салманов от 2020, представиха в предаването «Добър ден, Шумен» художниците Пламен и Марияна Петкови. Сборника, който направихме през 2018 година, беше «Слово и штрих», защото тогава опипвахме нещата, насочвахме се към както към словесното изкуство, така и към визуалните изкуства, но под формата на штрих, на нещо, което започваш да правиш. Но сега се наложи да прибавим образа, защото художниците всъщност откриха много триизмерни форми, освен двуизмерните изображения. И защото се включиха и музикантите, както каза Пламен, затова прибавихме и звук. Като звука участва по много интересен начин и в някои от произведенията, като текстове, като емоция, като настроение за усещане за звуците около нас, природни, създадени, или съчетание на звуци чрез инструментални аранжименти към текстове. В този сборник всъщност участват 20 творци, почти толкова, колкото бяха на пленера. Като интересно е съотношението, че наистина художниците са малко повече, 12, но в тая бройка на 12 художника участват и поети художници, така че това са художниците, независимо, че те работят в своята си област. Около 8 са пишещите, но в тази бройка на пишещите участват и художници.
Двамата творци вече подготвят и следващия 6-ти арт пленер, който ще се състои през 2022 година.